Получихме много хубаво дарение от семейството на инженер Васил Симеонов от Богданов дол. Над 10-15 снимки, телеграмите, които са му били за сватбата. Сватбата е била 28-ма година. Васил Симеонов, инженер Васил Симеонов е бил технически ръководител в старите рудници преди 44-та година. Много красив, много висок мъж. Той е бил избран за знаменосец на почетната рота на Перник, която винаги на всеки празник, независимо от празник на града, на мината, каквото и да е почетната рота, винаги е водела цялото тържество. И той е бил знаменосец на това тържество. Участвал е в ловната дружинка на мини Перник. Донесоха ни снимки с Туман Елибат, който е едно име за нас, историците. Как да кажа, ние го възхваляваме, че е дошъл тук. Тук е останал в нашия град, че се е развивал в нашия град. Благодарности и поклон на такива хора и призовавам всички перничани, разровете се, потърсете във вашия род и дарете на музея. Баща ми е роден в 1894 година в село Богданов дол, Пернишко. И е бил първото дете в едно многочленно селско семейство. Понеже се учил много добре като ученик, дядо ми го праща да учи в София за свещеник, обаче той се отказва, намира минната техникум и завършва минано дело. И връща се в село, и защото са го приели веднага в мината на работа, започва да пътува от село с кон. Понеже беше висок, строен офицер, с много хубава стойка, той беше знаменосец на празника на мината и вървеше пред групата миньори, там работници, техници, които маршируваха за минния празник, той носеше знамето на мината. Тъй като вкъщи има много стари вестници и списания, един ден намерих един вестник, в който видях цялото ръководство на мините и видях дядо. Реших, че знам, че има и много снимки вкъщи и решихме да се дърят на музея. И започнах да издирвам и други снимки. Има и телеграми от сватбата на дядо, които са пращани от ловната дружинка, от ръководството на мините. Всичките тези неща, като ги открих, реших, че трябва да дойдем тук в музея, да ги донесеме, за да останат за поколенията, нали, да се виждат.